не ще играем на Stick the Planet. Дано някой да знае как да играе. Строим планети. Първо ще 3 игри само за ревет венчета, защото виците са супер. Тази игра ме още една игра горе и приключваме. Ще да се кача. Хора, благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим следващия клип. Довиждане, хора. Абонирайте за канала ми, ако ви е харесал клипа, дайте лайк. Ако ви е харесал всичко, дайте лайк, ако не сте дизлайк. Ще се видим следващия клип. Довиждане, хора, от мен, Совки!